Здравейте, приятели, на нашия канал по виртуално от кухнята. Аз съм Тодор. Днес ще приготвя татарски кюфтета с бобена салата за гарнитура. Ето и необходимите продукти. 1 кг кайма смес, 4 филейки хляб без кората, накиснати в малко хладка водичка, 1 глава лук, 3 скелетки по-малки чесън, подправките сол, черен пипер, червен пипер и чили люто. Това са продуктите за вкусяването на каймата. За пълнежа 4 сварени яйца, 150 грама кашкавал, 5-6 мариновани краставички. За гарнитурата, за бобената салата, 900 грама боб от буркан, салатен боб, 250 грама лютиничка едросмляна, 5-6 мариновани краставички и 1 глава лук. Започваме с приготвянето. Първо ще вкусим каймата. Нарязваме лука наситно. Добавяме лука към каймата. Нарязваме и чесъна наситно. Прибавяме и чесъна към каймата. Сега изцеждаме хляба. Аз съм го сложил да се накисне. Просто е така, го изцеждаме хубаво. Прибавяме и него. Вкусяваме с подправките сол. Много повече сол ще поеме каймата. Така. Малко черен пипер. Малко червен пипер. Слагаме и една лъжичка чили. Сега разбъркваме. Трябва да се умеси добре каймата. Каймата ни е готова. Умесена, сега малко се намокра на ръцете и трябва да оформим 12 еднакви по големина топчета. Това ще са нашите татарски кюфтета, след което ще направим пълнежа. Кюфтетата ще ги напълним с варени яйчица, кашкавал и мариновани краставички и ще ги изпечем. Продължавам да оформям, докато направя 12 еднакви по големина кюфтенца. Кюфтетата са ни готови. 12 броя големи кюфтенца. Ще стане супер.
три кашкавалчето ще се разтопи, като се пекат. Сега приготвям плънката за нашите кафтета. Тя се състои от кашкавал, яйца и мариновани краставички. Кашкавалът ще го нарежем на ето такива купченца. Може и да го настържите също така. Не е проблем, така или иначе той ще се разтопи. Просто на мен така ми харесва повече. Нарязвам. Кашкавала е вече нарязан. Сега ще нарежа варените яйца. Варените яйца ще ги нарежем не много на едро, но не е много наситно. Просто е така. Яйцата са нарязани. Сега остана само да нарежем маринованите краставички по същия начин на по-едри купченца. Аз ги правя така на две. После пак на две. Краставичките са ни вече готови. Това са трите съставки за плънката. Сега ще напълним кефтенцата. Взимаме едно кефтенце. Разтиваме го. И слагаме пълнежа. Малко яйчеца. Малко кашкавал. Малко краставички. Ето така. И завиваме. Ще станат и ние много хубави големи кюфтаци. Ето така. Си ги подреждам. Продължаваме така, докато напълним всички кюфтета. Приятели, оформих кюфтетата. Сега включвам грил тиганчето да ми загрява. Разбира се, може да ги изпечете на скара. Винаги стават нещата по-хубави на скара. Сега аз в момента нямам възможност. И докато загрява, бързо ще приготвим салатката. Бобната. Нарязваме лука. И добавяме в купата при боба. След това нарязваме краставичките, краставичките на шайби. Добавяме краставичките в купата. Съпваме лютиничката. И внимателно разбъркваме,
да се смеси добре всичко. И салатката ни е готова. Много лесна, но пък много вкусна. Поне на мен много ми харесва. Особено предполагам, че и с кафтетата ще се подхожда. Напишете ми долу в коментарите, приятели, някаква рецепта за бобена салата по-интересна. Аз много обичам бобена салата. Ще се радвам да направя някаква по-различна. За сега тази ми е фаворит и също така онази, която е в бурканите. Бобената салата. И ето, бобената салатка е готова. Сега тиганът ни е вече загрят. Леко намазваме с мазнинка. И слагаме кюфтетата да се пекат. Приятели, първата партида, кюфтенца вече са готови. Сега ще ги поднесем. Изглеждат много апетитни. Ето така. Отстрани ще сложим малко бобена салатка. Това е моето предложение за татарска кюфтета. Сега ще отрежа едно, да видите вътре как се е получило. Ето вижте, кашкавалчето, краставичките, яйцата. Кашкавалчето естествено малко се разтича. Ето, страхотни са. А вие, приятели, не забравяйте да се абонирате за нашия канал Поверително от кухнята. Натискайте камбанката, за да получавате известие при всяка нова рецепта. Аз бях Тодор, довиждане и до нови срещи!